Здравейте, започва брифинга на Националния оперативен щаб за борба с COVID-19. Излъчваме го наживо от Здравното министерство. Добро утро на всички. Навлизаме в доста сериозна фаза на епидемията с COVID-19 на територията на нашата страна. Малко по-късно доцент Кунчев ще ви представи актуалната информация за страната, сравнена с страните около нас и къде се намираме в Европейския съюз, както и заболеваемостта по области. За последното денонощие тестовете са 8738, 1472 са активните случаи. Общо потвърдените случаи у нас са 33335, активните са 14689, 17598 са излекуваните. Прави впечатление, че излекуваните са повече от активните случаи до момента. Медицинските служители към момента са 1727 от началото на епидемията до настоящия момент като позитивни. За последното денонощие са 45 позитивните, от тях 14 лекари, 13 сестри, 4 санитари, 4 фелшери и 10 са друг медицински персонал. За последното денонощие починалите са 29 и с тях стават 1048. Прави впечатление, че има починали, които са от по-млада възраст. Имаме починал на 50 години със сърдечно заболяване, мъж на 40 години, за когото към момента няма информация за придружаващи заболявания, жена на 46 години заболяване. По отношение на медиците, които са в лечебните заведения на първа линия, общият им брой казва, че е 1727. Активните случаи към вчерашният край на деня са 590. От тях 513 са на домашно лечение, 74 са в лечебни заведения настанени, 3 са в интензивни структури. Ще ви представя кои са петте области с най-много случаи на пациенти, които са хоспитализирани в лечебни заведения. На първо място е София с 425 случая. Малко по-късно директора на столичното РЗИ ще ви представи актуална информация за жителите на столицата. На второ място е Пловдив с 208, на трето място Благоевград с 197, на четвърто място Бургас с 97 и на пето място Шумен с 82. Най-големият проблем, пред който сме изправени в момента, е свързан с медиците, които са на първа линия. Имаме сериозен недостиг по отношение на техният физически капацитет. Всички са изморени, голяма част от тях са заразени, голяма част от тях са болни, някои са и в реанимациите. Имаме и карантинирани такива. Имаме нужда от помощ. Решението го виждаме в активното участие на лекарите в доболничната помощ и по-специално
тези в специализираната извънболнична медицинска помощ, специалистите в ДКЦ-тата. Лекарите в лечебните заведения работят 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. За нас, за всички, които имат нужда от тях, за всички нас. Ще настояват кметовете в общини, където имаме сериозен недостиг на медицински специалисти, да направят среща съвместно с директорите на лечебни заведения, с лекарите в извънболничната медицинска помощ, да намерят решения, свързани с назначаването им под някаква форма в лечебното заведение, така че на тях да им се осигури възможност да помогнат на своите колеги и съответно за този техен труд да получат полагащото им се достойно възнаграждение. Ще проведем видеоконферентна връзка с ректорите на медицинските университети и медицинските факултети в страната, за да обсъдим възможността студентите, които са 6-ти курс медицина и карат държавните си стажове, да помогнат на лекарите в лечебните заведения и това да се счита като техен стаж и да се признава. Ще проведем разговори с медицинските колежи, където се обучават професионалистите по здравни грижи, за да търсим решения на липсата на медицински сестри и професионалисти по здравни грижи в лечебните заведения, които са оказани на най-голям натиск. Единствената възможност да намалим този натиск върху здравната система е да спазваме мерките и да търсим решения как да намалим хората, които да се заразят с този вирус. Днес в 3 часа ще имаме среща с Българската асоциация на заведенията, за да търсим съвместни решения, които да дадат резултат. В 4 часа всички вие ще бъдете уведомени за резултатите от тази наша среща. Благодаря ви за сега. Давам думата на доцент Кунчев, който да ви представи актуалната информация към днешна дата за България, Европейския съюз и областите в страната. Здравейте и от мен. Опитваме се да представим информацията в този формат, който я видяхте и миналата седмица. Ще продължим така, за да можете да сравнявате данните по най-лесния начин. Само да видиш, тръгне ли? Да. Това е картата на Европа за последните две седмици. Очудващото е, че въпреки значителният ръст в България, ние запазваме мястото си в класацията. Когато говоря за Европейския съюз, имайте предвид, че говорим за 31 страни от Европейския съюз плюс Европейско икономическо пространство. 136 на 100 000, ние сме на 22-ро място сред тези страни и на 4-то място на Балканския полуостров. Съответно, по смъртност минаваме едно място назад. Ако се спомнете, миналия път бяхме на 8, сега сме на 9-то място в Европейския съюз и пак на 4-то място в Балканския полуостров. Това е, знаете, таблицата с 4-те цвята, които въведахме. Тя е така най-показателна как се развиват нещата в страната, тъй като виждате, че изместването от зелената към червената зона продължава и на практика за зона остана само една област, това е Видинска, с заболяемост под 20 на 100 000, а голяма част от областите преминаха в оранжевата, там са най-много, 14 области, и в червената, където към момента са 6, Благоевград, Габрово, Сливен, София-град, Търговище и Шумен. Най-вероятно, като краткосрочна прогноза, може да се каже, че този процес ще продължи и по-голяма част от областите в оранжевата зона, някои от тях по-скоро, ще попаднат следващата седмица в червената. Това са същите данни, само че представени на картата на България. Виждате,
Не може да се каже, че чисто териториално могат да се хванат някакви незакономерности. Просто там, където има отделни събития, отделни по-сериозни епидемични взривове, дали ще са в заведения за социални грижи, дали ще са в някоя фабрика, дали в заведение, се повишава заболеваемостта и след вземането на мерки съответно започват да намаляват случаите, но това е непрекъснат процес, който захранва заболеваемостта. По отношение на епидемиологичните данни, това, което и преди ви показвахме, 14-дневната заболеваемост в България, кривата на нарастване, всъщност това, което целим, е този връх, който виждате, да започне леко да намалява темпа и да мине в задържане поне на 2 седмици, да не растат показателите, но както ние, така и Европа, все още сме далече от тази цел. Другият показател е 14-дневната смъртност. Продължава тенденцията и при нея за увеличаване, но със сравнително по-низки темпове, отколкото заболеваемостта, което, разбира се, е чудесно, тъй като показва, че когато говорихме за тенденции, продължава да се затвърждава тая постепенно намаляване на възрастта на засегнатите лица, без обаче това да води до по-висока смъртност. Седмичен брой тестове на 100 000 в България. Много важен въпрос, тъй като ви казах още миналия път, че е показател, който Европейската комисия следи с оглед на това да е сигурно, че резултатите, които получават всички страни, са сравними и са точни. За изтеклата седмица ние сме малко над 500 на 100 000, далече от тази минимална граница от 300 теста. Дори се стигна до някои така върхове в броя на тестовете ежедневно. Седмична положителност на тестовете. Тук също има, вие се спомняте, че стигахме в някои дни до 20, над 20, а последните дни паднаха на 16. Има известно забавяне на темпа на положителност, но то до голяма степен зависи от това, от какви контингенти се вземат пробите и оттам пък има и съответно и вариации. По отношение на хоспитализираните, почти плътно върви кривата като тази на заболеваемостта, което е логично, тъй като процента на хората положителни, които имат, развиват клинична картина и имат нужда от лечение, е почти идентичен с предишните седмици. А това е същото, само че по отношение на настанените в интензивни отделения, също няма големи разлики. Това е таблицата на засегнатия медицински персонал, която всъщност министърът ви посочи като цифри до момента, 1727. Посочено е колко от тях са на лечение в момента. На домашно лечение са 513, активни случаи са 594. Интересното тук е, че този показател, макар и не твърде висок, сравним с европейските, на база на много лимитираните наши възможности като кадри, оказва много силно вредно влияние върху дейността на лечебните заведения, защото ние и без това не ни достигат хора, а когато има такива поставени под карантина, утежняват картината още повече. Сега това съм го включил само за да, който се интересува, да погледне данните на диагностицираните, тези, които са на домашно лечение, тези, които са хоспитализирани, излекувани и починали по области. То е представено и графично на картата, но тук са вече като цифрови данни, така че да може да разполагате с тях. По отношение, включила съм само този слайд по отношение на заповедта, която влезе в сила в 12 часа днес за маските, тъй като имаше твърде много спекулации, твърде много неистини. Нарочно съм посочил, макар че в заповедта те не са посочени, защото няма как да са изчерпателни, посочили сме къде най-често ще се налага носенето на маски. И това са пазари, тържища, открити пазари, спирки на градски транспорт, натоварени търговски улици, площади, открити пространства, пешеходни зони, изчакване пред различни магазини, банки, административни сгради, провеждане на групови работни дейности на открито. С две думи обаче, ако трябва да обобщим, ключовото тук е отстоянието. Естествено, че ако ходите по улицата сам, няма нужда да носите маска, искам много ясно да го кажа. Естествено, че ако се разхождате в парка, няма да носите маска. Разбира се, че ако разхождате кучето си или карате колело, няма да носите маска. Маската се слага, за да се пазим взаимно от човек, който
който е по-близо от метър и половина до нас. Спазено ли е това, няма нужда от маска. Не е ли спазено, трябва да имаме маска, за да сме защитени. Това са данните, които приготвих. Мога само, тъй като тази сутрин ги разпечатах най-късно и не ги включихме, да ви кажа какви са тенденциите, които Европейският център за контрол на заболяванията посочва. Интересно е за разликата между последните две седмици е за Европейския съюз плюс 43%. За България 43%, като същевременно има страни с доста по-висок процент. Хърватска плюс 101, Кипър плюс 363, Италия плюс 95, Лихтенщайн плюс 275, Литва плюс 87, Словения плюс 113. Това е нещо като тенденция. Близо сме до средната за Европа, но леко я надвишаваме. Това е от мен. Благодаря на доцент Кунчев, професор Кантарджиев. Господин министър, дами и господа, искам да обърна внимание на няколко неща в моето кратко експозе. Първо ще кажа някои правила, които трябва да се спазват. Второ ще говоря за тестовете, лабораторната диагностика. Като първо ще засегна PCR диагностиката и след това ще кажа някои неща, които мисля, че са много важни за бързите антигенни тестове, които в момента са най-голямата възможност за подобряване яснотата на разпространение на заболяването в нашата страна. И така, първо, нищо, за което сме предупреждавали, не е по-различно от това, което в момента се случва. Трябва хладнокръвно, без паника, без преекспониране да се обясняват нещата, които лично аз повече от 7 години всяка седмица обяснявам за грипа, за зимните инфекции, както и за ваксинопредотвратимите болести, но трябва да е без преекспониране и без създаване и най-малките следи от паника. Просто здравната система прави каквото може, държавата прави каквото може, лекарите, сестрите, лаборантите, санитарите, шофьорите в бърза помощ, всички колеги в страната правиме каквото можеме и мисля, че ако има разбирането на хората, просто нещата ще са по-добре. В момента и най-малко не искам да казвам за нещо, какво можеше да стане преди 3 седмици и 4 седмици, когато не тежките мерки просто трябваше да бъдат спазвани. Слушайте, да не преекспонираме нещата, това, че на закрито трябваше да се носят маски, че в трамвайте, влаковете и автобусите трябваше да се носят маски, трябваше да се направи. Да кажем за съветите. Пролета казахме трите дета. Дисциплината най-вече за маските, дезинфекцията, нали? И фактически сега слагаме едно четвърто Д. Витамин Д. Защо? При липса на слънцегреене, това е нещото медицински доказано. Моля, предупреждавам, никакви свръхдози. Витамин Д се взима с прекъсване, 10 дена, 20 дена прекъсване или 15 дена прекъсване. 4 капки е нормалната доза за възрастен, около 1 капка или 2 капки за деца, зависимост от възрастта и килограмите. За мерките толкова. Маските не спасяват на 100%, но маските значително намаляват възможността да се зарази. Абе, слушайте, 5 години съм работил с товаремия, с псевдосап, особено опасни инфекции. Ма само луд човек ще работи с инфекция, която може да се заразиш с аерозол, ако не сложи маска. Го коментирам. Говориме за тестовете, което е нашата работа в Националния център по заразни и паразитни болести. Казах ги, първо ще говорим за PCR теста, за да изясниме там нещата и след това ще минем към другите тестове, които трябва все по-широко да се използват. Публичното пространство от хора, които не са в течение, не са запознати с заповедите на министъра, не са запознати с стандартите за лабораторна дейност, не са запознати с подзаконовите актове за контрол на инфекциите, приказват много работи за PCR тестовете, като в момента последното така
широко коментирано е как може толкова с малко лаборатории да направят кай толкова с теста. Да не би да послъгват. Това са ужасни неща. Слушайте, сега ще ви кажем истината. Има национална референтна лаборатория, която до голяма степен е отговорна за въвеждане на тези методи и за контрола на качеството на тези методи. Как се провежда в момента качествения контрол от националната референтна лаборатория? Всяка лаборатория, която разширява своята дейност, да речеме частна вирусологична лаборатория в един областен град, ще прави PCR. Когато тази лаборатория ни увери, че има лекар със специалност, който ще подписва медицинската документация, ще се спазват правилата за работа, да не се изпозаразят или да представляват опасност за работещите и обществото. Когато тази лаборатория има необходимите методологични възможности, апаратни възможности, запомнете, всички първи 5 положителни теста на всяка тази лаборатория се изпраща в националната референтна, за да бъдат потвърдени. И първите 10 отрицателни теста на всяка една от тези лаборатории се изпраща в националната, за да бъдат потвърдени. Тогава националната лаборатория пише едно писмо, с което лабораторията може да кандидатства пред министъра, за да бъде включена в лабораториите, които правят PCR и които са легитимни по отношение контрола на границите и са признати техните резултати в съседни държави или държави членки на Европейския съюз, където ти искат сертификат за отрицателен PCR тест. Внимателно! Това са 65 лаборатории, които са в заповед на министъра на здравеопазването. Този списък постоянно се актуализира и увеличава с други лаборатории, които отговарят на тези критерии. В момента бивши служители на различни контролни институции в нашата страна по отношение контрола на качеството питат каква е легитимността на тези лаборатории. Като директор на Националния център казвам, 17-те национални референтни лаборатории са акредитирани с европейския стандарт, който е най-висок, 17.025. Отговаряйки на тези критерии, ти автоматично отговаряш на другите подстандарти, които са за медицинска дейност, за контролни лаборатории и прочее. И това го правиме не по повод на COVID-а, а го правиме повече от 10-15 години. Това е една много сложна система за контрол на качеството и отговаряме на тези условия. За броя на лабораториите искам да се върна. 65 лаборатории с заповед на министъра, техните резултати се признават от нашите партньори в Европейския съюз, когато ти искат документ или когато се иска, идвайки в България, да бъдеш изследван с PCR. Освен това, 125 лаборатории, запишете, много е важно, докладват ежедневно своите положителни случаи. Извинявам се, 185 лаборатории докладват своите положителни случаи. Слушайте, късната пролет и лятото бяхме критикувани, че има много лаборатории, правят се много излишни тестове. Не знам, тези същи, които казват сега, че са малко тестовете, казваха много тестове. Тогава обяснихме на всички мас-медии, на гражданите и на ръководството на държавата. Това са частни лаборатории, просто Министерството на здравеопазването направи така, че дейността на тези лаборатории се контролира качествено, в смисъл дали качествено работят, и тези лаборатории държавата ги задължи да внасят данните за резултатите, за да имаме една пълна картина в страната. Защото ако правиме по-малко от 300 теста на 100 000 души, ние нямаме представа за епидемичното разпространение на вируса в държавата. Разбирате ли? Правиме колко тестове правим, малко ли са много? Правиме повече от някои балкански държави и правиме доста по-малко от развитите западноевропейски държави. Според мене това е добре. Да се правят разни изчисления, бе чакай са 30 лаборатории, имаме 11 000 теста, как се направиха? Лъжат! Няма такова нещо. Вижте цифрите и вижте. Аз мога да ви кажа за Националната референтна лаборатория как работи в тази държава. Най-много сме правили по 600-620 теста. Имайте предвид, това говорим за 7 дена на
седмицата по 24 часа приемаме резултатите и само слушаме критики и спекулации. Какви са спекулациите? Някой седнал да ми изчислява, могат ли да се направят толкова тестове, защото един тест взимал 10 минути. Слушайте внимателно. За вчера получихме в 19 часа едни проби, които трябваше да ги изследваме. В 11 часа и 30 пробите бяха готови. Слушайте. PCR теста изисква екстракция, първо приемане на материали, защото приемаш не двама материала, а трима материала. Приемаме Националния център от 15 области материалите за епиднадзора и материалите за болниците, които нямат PCR диагностика. Обикновено работиме 350-400 проби. Стигали сме до 600, което е върха на капацитета. Колко време се работят? Приемане, екстракция, след което PCR реакция. Тъй като хора, които никога не са правили лабораторна диагностика, имат голяма трибуна и се повтарят техните неща, кай за какво повтаряте? Слушайте, когато трябва да се потвърди диагнозата за това, тя се прави в референтна лаборатория, това е по стандарта по за лабораторните дейности, има стандарт по микробиология, стандарт по вирусология, още за лабораторната дейност. Имате предвид, че повечето неща, документално, като подзаконови актове, наредби на министъра, са доста преди коронавирус. И сега да правиме сметки 10 минути. Какви 10 минути, бе? До 10 минути не мога да напишеш името на пациент. Слушайте, работи се на цикли от по 96 проби, от по 48 проби. Така се работи и се работи като пчелички, молекулярни биолози, хора с висше образование, които при тежките условия на спазване на нормите за работа го вършат това денонощно. И този труд трябва да се уважава, а не да се омалуважава и да се приказват какви ли не работи. Сега, PCR диагностиката е приета в целия свят. Малко ли правиме, много ли правиме, нали разбрахте колко правиме? Малко повече от някои балкански държави и доста по-малко от западноевропейските държави, където Федерална република и Франция работят по няколко десетки хиляди проби на ден. Най-важното за тази проба е хубавото взимане и транспортиране на материал. Именно затова сме направили така, се взимат от квалифицирани хора при спазване на правилата за работа. Слушайте, една частна лаборатория няма да ви каже коя. Тя е в списъка на министъра, че се приемат нейните резултати на PCR, тя си ги докладват ежедневно. Тази лаборатория има над 200 места за работа на материали, като 150, нали, доктор Пенчев, вие направихте спад, на 150 места се взимат материали за PCR на една от тези лаборатории. Тя е една в списъка, ама като се взимат от 150 места, какво мислите, ще ви лъжеме с цифрите, за да плашиме? Никога не сме плашили поне лекарите, които се занимаваме с тази работа от 2 месеца. За PCR-а, приета от целия свят, че това е най-точната диагноза. И затова трябва да се прави, защото по нея се ориентираме. Защо се прави PCR? Да разбереш кой е сигурно болния, да търсиш неговите контакти, за да ги ограничаваш. От пролетта приказвам това, което същите тези, които сега ни критикуват и крещат, че когато се открие случай на болен в болницата, тези лекари, сестри, които са в контакт с него, трябва да се изследват след четвъртия ден от контакт, защото до тогава ще са отрицателни. Това го казах многократно, ясно. Може би се забрави и сега трябваше някой да ни говори теста за бременност от кога се позитивира. Че това са ясни неща, които винаги сме ги говорили. Смешното е, че те, които сега ни критикуват, тогава казваха да правят веднага тестовете. Сезираха различни контролни и наказателни органи, че не взимаме веднага. Ма че тя жена ми била там в коридора и дошъл в другия коридор някой болен, дайде да изследваме днеска. И изследва се четвъртия, на петия ден може да си положителен на PCR. Това трябва да се знае и това да се повтаря. Да се говори истината.
за PCR-а сега. Колко струват PCR-и? Слушай, на сайта на Националния център по заразни болести, културният човек може да види и цветовете на областите на България, и това се актуализира всеки вторник, и може да види други важни неща. Заповедта на министъра, кои са референтните лаборатории, защото различни дръскачи казват, какво е това? Аланко Олу, като не знаеш, че има от 2001 година заповед на министъра, че то нещата за инфекциите в тази държава не дойдоха с коронавируса, бе. На този сайт ще видите една табличка за даренията, които Националният център е получил и какво са купено с тези дарения, защото с тези 1 200 000 са купени реактиви за PCR. Реактиви за PCR. Това не са бюджетни пари. Освен това искам да ви кажа, от сайта ще видите министерството какво ни е купило, и то купи във времето, направи договора, когато нямаше реактиви. Когато оплашени държави купуваха и изкупуваха малкия ресурс на произведеното по света. Тогава министерството сключи договор да получаваме китове, които беха на една цена по-ниска от фантастичните цени, които се предлагаха тогава, и продължава. С тези китове работи Националният център, и Националният център от това, което му купува министерството, дава. Ма знаете ли как се, какво значи да дадеш? Първо даваш на РЗИ, държавно, на държавно, което предоставя, да речеме, на лабораторията в Стара Загора, на лабораторията в Плевен, реактивите. Всичко това, как си мислите, че става е така, бе? Преди да се приказват лоши неща, че правиме само и да бъдем критикувани за това, което не сме виновни, ами вижте на сайта, там си пише, дали сме на това. Когато дойде едно дарение или министерството ни купи нещо, нали, това се завежда счетоводно. Струва еди колко си хиляди лева, влиза в нашия склад. Ако го дадеме на РЗИ-то в Плевен да го предостави на тамошната лаборатория, нали, пишеме, имаме разрешение от Министерство на финансите, трябва разрешение от логистичния щаб, който беше създаден на базата на противопожарна и аварийна безопасност, който разпределя маски и други неща, трябва и те да се съгласат, че това, което сме го получили като дарение или ни го е купило министерство, го предоставяме на някой друг. Преди, значи, да се говори за 10 минути тест и за това, че 10 000 теста не могат да направят 300 на лаборатории, нека малко да се прочете. Няма да отвреда на никой, говориш публично. За PCR-а някакви въпроси, след това господин министър, ако ми разреши, имате. Ако искате за PCR-а сега или да продължавам за другите тестове, една минута, господин министър, ще ми разрешите. Не, въпросите после. После. Добре, еми тогава. Айде. Има. Да кажа за другите тестове. Това, което ще спаси в момента системата. Това са бързите антигенни тестове, които се взима, ама трябва добре да се вземе от носа, да се стигне носоглътката или от гърлото, за да се позитивира. Тези тестове, които ни ги предоставят фирми, които ги предлагат в България на пазара, които са до 20 лева за доказване антиген на коронавирус, ги тестваме в Националния център с материали, които са положителни, с материали, които в момента изследваме и виждаме кои са положителни на PCR и теста, и мога да направя заключението с една минута. Ако теста за антиген бързия е положителен, значи човека може да зарази. Под въпрос, толкова ли е чувствителен като PCR-а? Не. PCR-а може да хване и няколко дена преди проявата на заболяването, когато вируса е в много малко количество. Но тези тестове са най-доброто за училища, деца с температура, за GP-та. И сега, ама кой ще да взима? GP-то ще взима и си го направи теста. Казват ги американците, point of care. Значи на мястото на грижата. До леглото на болния или в кабинета на общо практикуващия лекар. Значи, за училища, за детски грижи. Всички приемни отделения на болници и задължително бърза помощ. Това е най-доброто,
което може да реши веднага въпроса температурата на това. Ако е температура и е коронавирус, то те ще се позитивира. Казах ви, няма да се позитивира, ако е сега бил в контакт, на третия ден го правиш, четвъртия PCR може да е положителен, това няма да е положително преди кашлицата и температурата. Но тест е идеален. Слушайте, в момента много ефективно някой каза, както преди 8 месеца един капчици тук раздаваше и щеше да ме къса на изпит. Ама сте забравили. Е, много сте мили. А така, едни капчици, които имаха нулева диагностична стойност. Сега в момента много се казва, дай сега ще правиме като едно, бъркнеме в гърло и ще кажем грип А, грип Б или коронавирус. Слушайте, в момента грип няма. Всека година съм ви го приказвал и не сте го запомнили. Продължение на 7 години. Грипа започва циркулацията ноември месец. В декември има първото епидемично разпространение и пика е януари или февруари. Нали, доцент Кунчев? Е, сега да търсиме грип с троен тест, за да сме ефективни, всички ще са отрицателни и хората ще кажат, ами то теста не работи. Затова ви казвам сега, в момента е за коронавирусния тест. Не е скъп и трябва широко да се използва, господин министър, отличих. Благодаря на професор Тантарджиев. Тъй като сме в затворено пространство, колеги, виждам, че тук има двама от трима оператори, които не са си с маските. Не е много правилно за тях най-вече, а пък за всички присъстващи в друга степен. Трябва да сме отговорни най-вече към себе си и към нашите близки. За София град, доцент доктор Пенчев, дай Боже и доцент скоро да станеш, да представиш информацията. Добър ден на всички. Уважаеми дами и господа, виждате резултатите от броя заразени на територията на София град. За вторник 523, за сряда 483. Тук мога да ви покажа една крива, която ясно и точно показва начина на повишаване на броя положителни случаи на територията на София град. Както доцент Кунчев каза, хоспитализираните в София в момента са 425. За наша радост, на територията на София все още се запазва тенденцията за безсимптомно или леко протичащо заболяване на COVID. В този момент, в рамките на една седмица, имаме информация за починали 5 на територията на София. Проведени в PCR лабораторията са 502 теста, 78 са положителни. През координационния център, който е локиран, са преминали 192 човека, направени са 145 теста, хоспитализирани са 57 и за моя най-голяма изненада има един отказал се от лечение. Вчера в аулата на Военно-медицинска академия имаше срещане, което присъства министър Ангелов с ръководителите на лечебни заведения на територията на София. Там се казаха доста неща, но това, което със сигурност ще се случи, че до края на деня столично РЗИ ще издаде заповед за това, че всички лечебни заведения за болнична помощ на територията на София град до понеделник трябва да организират в сградния си фонд и да обезпечат с персонал COVID зони. Какви ще бъдат бройките? Те ще бъдат съобразени с капацитета и възможностите на лечебните заведения. В хода на седмицата са направени 41 проверки в нощни заведения и заведения, като са написани 14 акта. А само за вчера и завчера в заведения за обществено хранене и други обекти са направени 77 проверки и са написани 20 акта. Това, което прави впечатление, че в хода на епидемиологичното проучване, отварям една скоба, искам да ви кажа, че в момента персонала на столично РЗИ е изключително натоварен и
Даже в момента, преди цифрите, които ви съобщих преди малко, искам да ви кажа, че се започва да се наблюдава леко забавене, тъй като нямаме възможно, физическата възможност да достигнем до всички случаи и да извършим качествено епидемиологично проучване, тъй като знаете, че то не продължава 5 минути, а поне час и час и половина. Това, което прави впечатление обаче в хода на епидемиологичните проучвания е това, че обикновено, когато имаме позитивен, контактните от първи ред много скоро излизат позитивни, в смисъл такъв. Това са хора, които работят в една стая, които са в чест контакт с лицето, което ме навежда на мисълта, че трите дете, за които говори и министър Ангелов, и четвъртото на професор Кантарджиев, не се спазват за момента. Училища на територията на София към момента позитивни. Училища с позитивни PCR са 78, от които 114 ученика и 49 учителя. За съжаление, тези цифри водят след себе си карантинирана 3396 ученика и 210 учителя. Същата е картината и при детските градини, които са 20 на брой, с 7 потвърдени случаи на деца, 392 карантинирани и 26 случая на служители, 51 карантинирани. За момента, както ви казах, са активирани 19 болници в София. Те ще бъдат разширени, като хоспитализацията трябва да бъде правена при точно определени правила на триажа, да не се допуска преекспониране на клинична симптоматика или да не търсиме излишна хоспитализация. Като тук се надявам да имаме и помощта и на общопрактикуващите лекари и на хората специалисти в доболничната помощ. Благодаря ви. Само преди да дам възможност за въпроси, искам да кажа, във Фейсбук изтече една заповед, която писмо, което е подписал заместник-министъра доктор Пенков до всички лечебни заведения. Държа да подчертая, че такова писмо сме пуснали до районните здравни инспекции. То се отнася единствено и само за ръководителите на лечебните заведения, изпълнителните директори, директорите на районните здравни инспекции. Същото такова писмо сме пуснали за служителите в Министерство на здравеопазването, политическия кабинет, директорите на дирекции и служителите, които са важни за изпълнението на функцията на дирекцията денонощно. Това означава следното. Всички полководци трябва да бъдат по местата си. Вчера казах ясно и категорично. Директорите на РЗИ-та в областите са здравните министри по места. Няма нещо, което да може да бъде направено от здравния министър и да не може да бъде направено от тях. От тях не може да чуваме отговори не знам, не мога, не съм чул, не съм видял, не съм разбрал. Цялата информация имат, цялата държавна власт е в техните ръце. По отношение на лечебните заведения, пак да подчертая, директорите призоваваме да не излизат в отпуск. Ще ви дам пример. Лечебно заведение, в което имаме нарастване на заболеваемостта, натиск, пълни клиники и отделения, директора в отпуск. Няма как да спечелим битката, ако полководците стоят вкъщи. Генералите да са си по местата. Всички. Включително и Министерство на здравеопазването. Същото важи и за мен. Нека лекарите, сестрите, санитарите в лечебните заведения да бъдат спокойни. Това не се отнася за тях. Всеки от тях, който е на предела на силите си и трябва да си почине, ще го направи. Образно казано, войниците трябва да бъдат
починали, за да могат да водят и да спечелим битката заедно. Имате думата за въпроси. Опитам се да кажете смъртността на хората, които са с COVID, но нямат странични заболявания и освен това възрастта пада значително на по-млади са. Какво причинява смъртта? Отговора от самото начало до сега е един и същ COVID-19. Какво? Даваме. Вие искате... Инфаркт, инсулт, раздробен бял дроб. Какво? Вие искате да ви опиша патогенезата на заболяването ли? Малко ще ми е трудно, защото съм хирург. Но това, което искам да кажа, е, че COVID-19 е вирус, който предизвиква изключително сериозни заболявания и изключително сериозни изменения в човешкият организъм. Най-важното от тях, което беше доказано от всички, е васкулит. Един васкулит, който довежда до изключително тежки увреждания на микроциркулацията. И почти във всички случаи, в които имаме извършени аутопсии и починали хора с извършена патоанатомична диагностика, доказваме наличието на микротромби и тромби в малките и големите кръвоносни съдове. Така че, нека да дадем образният пример, за който всички говорим и който и социалните мрежи така широко се разпространява. Ако един раково болен почине в катастрофа, той не е починал от основното си заболяване, онкологичното заболяване, а починал от травмата, от катастрофата. Същото е и с COVID-19. Ако един раково болен, един диабетно болен, един затлъстял човек, затлъстяването е един от основните рискови фактори, то бих казал водещ рисков фактор за лоши резултати и изход от заболяването, то тези хора не загиват от основното си заболяване, а от всички последствия от COVID-инфекцията, довела до този фатален край. Така че няма място да го подценяваме. Колеги, слушам. Какъв срок давате на тази мярка с носенето на маски на открито адреналиновите? И ако не го направите, това е следващата мярка, която трябва да се въведе. Обикновено мерките, които сега не само ние и другите страни разпореждат, са със сравнително къс хоризонт на изпълнение до към края на ноември. Тъй като всички следят обстановката и заповедите и забраните ще се променят съгласно ситуацията ежедневната. Още малко разяснение. Никой не твърди, че носенето на маска предпазва на 100% от заболяването. Само, че всяка една стъпка и всяка една мярка, ако се дезинфекцирате, ако си миете редовно ръцете, ако избягвате контакти, ако спазвате метър и половина и носите маска, и този срещу вас носи маска, вие вече съвкупно намалявате риска с повече от 90%, което целим. А сега сигурно ще ми дадат 100 примера поне, как някой много редовно носил маска, пък се заразил. Да, това е възможно. Само, че ние гледаме големите цифри и виждаме какво е влиянието. Един пример ще ви дам. Израел беше 2 седмици на върха на света по заболяемост. Изключително висока и тежка. В момента Чехия е така. Затвориха държавата за 3 седмици. В момента имат между 300 и 400 случая дневно. Имаха десетки хиляди. Не казвам, че това е правилният. Така са решили, така са го направили. Повтаряме го сигурно 2-3 месеца, че няма да затваряме държавата, че няма да блокираме селища. И стоим на тая позиция. Но ако не го спазват хората, няма да може да променим тая странна тенденция. Това е което искаме. А не някого да плашим, някого да наказваме и последно с това ще завърша. Имаше вчера среща на вице-премьера и министър на туризма с кметове и с собственици на туристически обекти. Нека да сме пределно ясни. Няма нищо лошо в това да се карат ски, да се ходи в планината, да се организира туризъм. Това е най-доброто, така укрепваме здравето си. Лошото е, ако цял ден караме ски, накрая се приберем в хотела, слезем в бара и застанем на 20 см един от друг, 15 души и пиейки 2 питиета, се отпуснем, почваме да викаме, да крещим, да пеем. Тогава вече риска се увеличава. Ама и как характеристиката на бара? Знам, че идеята, нали, това чувствително на
обществената дискусия, но един от основните акценти е това, защо носене на маски на открито, ако ще идем на опашката пред лабораторията и така нататък или в магазина, но в същото време, ако съм седнал в заведение, мога да не нося маска, така или иначе маска се наближа една до друга, но нощните заведения също, това, което описахте, голяма да се често характерно сближаването на хората, пиенето, оговоренето, близко един до друг. Имаме ли противоречие да се бъде или епидемиологична логика? Има конкретно, за да бъдат правилата по-какъв момент? Ами точно описвате така логиката на нашите действия и това, което каза министърът, че днес се срещаме с тях, за да търсим възможност за намаляване риска и там точно така е. Да, слушам ви. Моля ви, колеги, нека един момент. Дадахме думата, нека един по един, колеги, ще отговоря на всичките. Днес никога не бих искал да предричам какъв ще е изхода от една такава среща. Когато седнем на масата, когато свършат преговорите, вие ще бъдете първи, които ще разберете какво сме се разбрали. Не искам предварително да настройвам или пък да предричам изхода на такава среща. Кой е следващия за въпрос? Министър Ангелов, ще ви помоля да коментирате ситуацията с премиера, с президента на Републиката, с медиалитетски, защо политическата ситуация в момента? Политическата ситуация ми е трудно да я коментирам. Това, което казах и в Ловеч, ще го повторя и сега. В петък е имало събитие, на което президента е бил контактен. В неделя излиза PCR теста. От разговора ми с адмирал Евтимов, който е началника на отбраната, разбрах, че всички контактни лица, включително и президента, в неделя са били уведомени, че са контактни на позитивен, доказан с PCR тест. Ние разбрахме за това във вторник. Във вторник проведох аз този разговор с адмирал Евтимов. Тъй като всички епидемиологични проучвания на военните се извършват от специализирана служба към Военно-медицинска академия. В момента, в който нашите власти разбраха, т.е. здравните власти, автоматично доктор Кунчев с районната здравна инспекция предприеха всички необходими противоепидемични мерки, такива каквито предприемаме за всеки български граждан. Но той изследва преди петия ден. Информационна агенция да ги насега, защото не чакаме. Трябва да не завършим въпроса. Той изследва президента и изследва преди петия ден. Не е наударен тестът, защото казвам. Добре, окей. Благодаря, че ще посреща на няколко души пред министерството, среща маските. Те казаха, че заповедта се бие с няколко закона, както и с конституцията, и че носенето на маски трябва да е препоръчително, но не задължително. И още към добавка, тези, които са полушленове, които приличат на маски, но е открито всичко. Ще се зачитат ли за маски и ще се работи ли за унифициране на модел на маски? Един, два, три модела. Всички въпроси, които зададохте, отговорите ще намерите в приложенията на заповедта, които са качени на сайта на Министерството на здравеопазването. По отношение протеста долу, трудно е да коментирам хора, които заявяват политически искания, още повече да присъстват хора, които викат оставка или пък са заявили ясно и точно политическите си позиции и политическите си намерения. Да гориш маски пред Министерството на здравеопазването е зловещо, тогава когато има лечебни заведения в страната, които биха могли да имат нужда от тези маски да спасят лекарите, сестрите и санитарите на първа линия. И това е безотговорно поведение. И заставам за думите си. Всеки има право на протест.
Всеки може да изразява гражданската си позиция. И това е принцип на демокрацията, за която толкова много всичките тук в тази зала скачахме преди по протестите преди много години. И слава Богу, България има демокрация. Ако някой счита, че заповедта на министъра противоречи на закони, на конституция, на всичко, точно ценностите на демокрацията дават решението. Властите, които са компетентни, са съдебните власти. Подават в съда искане за отмяна на заповедта на министъра и компетентният и независим български съд ще се произнесе. И когато това се случи, бъдете сигурни, че първият, който ще се съобрази, ще бъда аз, защото такова е моето задължение и по конституция, и по закон. Добре, дай ред, защото след малко трябва да тръгвам за парламент. В момента имаме заседание на надзорния съвет на касата. Там, да не кажа, че почти всеки ден надзорния съвет на касата се събира, за да взимаме решения едно след друго. Нашата цел дългосрочна е именно да се издават електронни рецепти, за да нямаме обикаляне на тези хора по лечебните заведения и по техните лекари. Това ще го направим, обещали сме го в края на годината. По-важното днес, което ще решат колегите на надзора, е, че клиничната пътека за лечение на пациенти с белодробни заболявания и пневмония, които имат и код с коронавирус, ще бъде увеличена на 1200 лева, толкова колкото е клиничната пътека за пациенти с COVID, т.е. 104-та пътека. 39-та и 104-та пътека ще бъдат с една цена за възрастни и за деца, когато имат придружаващ код, който е за COVID. Колеги, моля ви последен въпрос, защото трябва да тръгвам. Това е договор с лабораториите, но просто с цените на тестовете, тъй като има много недоволни. Тяхна цена, част от лабораториите дори превратиха възможностите за такива групи от тестовете. Защо така да допълним въпрос, може да кажете какво прощали от тези 500 на 100 клиентите на тези, които правят от частни лаборатории до процента държавата? Не, колеги, не можем да правим такъв тип статистика, защото държавното и частното по конституция е равнопоставено. Не очаквайте от министъра на здравеопазването да нарушава основни закони и да налага монопол в държавата. Вие знаете, разговори ще водим, но не очаквайте да има заповед на министъра, който да определи цената на тестове. Въпросът е наличие на тест, на търсене и на предлагане. Цените, на които Националната здравноосигурителна каса плаща тестовете, PCR е 60 лева. Благодаря ви, приятен ден на всички. Видяхте на живо брифинга на Националния оперативен щаб за борба с коронавируса. 1472 са новите случаи на COVID-19 при направени повече от 8000 теста, като областите с най-много хоспитализирани пациенти. От думите на професор Костадин Ангелов стана ясно, че са София, Пловдив, Благоевград, Бургас и Шумен. Здравният министър Ангелов посочи като най-голям проблем недостига на медици на първа линия. Решението според него е активното участие на лекарите в доболничната помощ. Ще се обсъжда и варианта студенти да помагат на лекарите. А България, според статистиката по брой новозаразени сред страните в Европейския съюз, запазва 22-то си място. По отношение на смъртността заема 9-та позиция. Припомням ви, че от днес маските на открито са задължителни с някои изключения, но още акценти от брифинга и новини очаквайте в емисията ни в 12. С това се разделяме. Останете с програмата на БНТ.